місяць, април, празнували свято до пам'яті. Насвятіте мечениці Теону і Агатопот, потекніте молитві Христе Боже, помилуй і спаси нас. Амінь. Варим благослови, покоряємося, Господи вік, поющим пригласящему святе, Yes.
Thank you.
Ще настъпиш лъб и смей, ще тъпчеш, за
Ето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото познавам името ми, ще го вика към мене, ще го чуя, с него съм скърби, ще го избавя, ще го прославя, ще го насите с дълги дни, ще му явя моето спасение. Слава Твоя Сина и Святому Духу и Вини Христо и веки веков. Амин. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Иди в чести, иди в час на кресте, приди Божде. Те искат от мене праведен съд,
желают да се приближат к Бога. Защо ние постим, а ти не видиш? Смиряваме душите си, а ти не знаеш. Ето в деня, когато постите, вие изпълнявате своята воля и от другите изисквате тежки трудове. Ето ми е постите за караници и за растри, и за да биете с дръзка ръка другите. Вие не постите в това време тъй, че гласът ви да бъде чут в висението. Такъв ли е постът, който аз съм избрал? Денят, който човек изнорява душата си, когато навежда главата под ръст и под себе си постига вретнище и пепел. Това ли ще наречеш пост и ден? Господу угоден. Ето, поста, който избрах. Разкъсай оковите на неправдата, развържи връзките на ярема и обгънетените пусни на свобода. И всеки ярем разкъсай. Раздели хляба си с гладните и скитниците си ромаси заведи у дома си. Видиш ли го, облечи го и от еднокръвния си не се крие. Тогава твоята светлина ще се яви като зора и твоето изцеление скоро ще процъфти. И твоята правда ще тръгне пред тебе и слава Господня ще те придружава. Тогава ти ще позовеш и Господ ще чуе, ще извикаш и той ще каже: ето ме! Кога отстраниш изтред себе си ярема, престанеш да дигаш пръст и да говориш оскърбително и го да дадеш на гладния душата си и накраниш душата на страдалеца, тогава твоята светлина ще изгрее в тъмнината и мракът ти ще бъде като пламне и Господ ще ти даде винаги вода. Затова с благодарност славословим Христа Бога.
Комуто всяко време и всеки час на небето и на земя да се отдава поклонение и слава, който си дълго търпелив, много милостив и добросърдечен. Праведните обичаш, грешките милваш и всички призоваваш на спасение с обещание на бъдещите блага. Сам ти, Господи, приеми и нашите молитви в този час. Напътвай живота ни към Твоите заповеди. Освети нашите души, очисти телата, помислите ни, изправи мислите, очисти и ни избави от всяка скръп, злини и болести. Обрани ни с Твоите свети ангели, да запазваме и наставляваме тяхното болество, да постигнем единство в вярата и познание на Твоята непрестъпна слава, защото си благословен во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Единия Христа во веки веков. Почтимо от херовите ни страни на по-славно се родило и хлебно родило Бог слов Тебе, която си истинска да Богородица ни е величаем. Имене Господи, благослови Отче. Молитва ми Свети Отец наш и Господи Исусе Христе Божа нам, помилуй нас. Амин. Thank you.
Господи, насладителе, надбарите, поконосните мъченици
заповедваш да застъпници за християните и неизменна посредница пред Твореца, не пренебрегвай молитвените гласове на грешните, но предпари като благо да си в помощ на нас, които са за вярата и викаме Богородице, всегдашна застъпници, побързай и притечи се на помощ в молитвата и молението на уния, които те учитат. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и Небе, и Сину и во веки веков. Амин. Честнейшую мировую и славнейшую на сравнении с Сергеем, без клянего Господа, сущую Богородицу, я величаю. Именем Господним благослови, Отче. Боже, учтение, Боже наш, помилуй нас.
рече: Господи, избави душата ми от лъжливи уста, от лукав език. Какво ще ти даде и какво ще ти прибавя на това език? Изострените стрели на Сиония, с разпалени въглени от смрика. Подигам очи към пламените, откъдето ще ми помощ дойде. Моята помощ е от Господа, който сътвори небето и земята. Той не ще даде да се поклади ногата ми, няма да затреме оня, който те пази. Не треме и не спи, който пази Израиля. Господ е твой пазител, Господ е твоя сянка, от към твоята дясна ръка. Зарадвах се, когато ми казаха да идем в дома Господен. Ето, мнозете ми стоят в своите форти, Иерусалиме. Иерусалиме, който се строе като град, сглобен в едно, където възлизат колената, Господните колена по закона и знаете, да славят името Господне. Подигам очи към Тебе, който живееш на небесата. Ето както очите на слугите са обърнати към ръката на господарите, както очите на слугинята са обърнати към ръката на господарката им, тъй и нашите очи са обърнати към Господа, нашия Бог. Докле Той ни помилува. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, защото Господа смесителя през трение доста е стига душата ми на поле от възмени и на уничение от гордени. Ако не беше Господ с нас, нека да каже Израил, ако не беше Господ с нас, когато людите се дигнеха против нас, живи биха ни погълнали, когато пламна тяхната ярост против нас, води биха ни потопили. Поток би преминал над нашата душа, бурни води биха преминали над нашата душа. Благословен Господ, който ни ни предаде за плячане на техните земи. Душата ни се избави като птица от птиците на овци. Примите да се скъса и ние се избавихме. Нашата помощ е в името на Господа, който сътвори небето и земята. Който се надява на Господа, нека да бъде на Сион. Той няма да се повръгне, той е път на вече. Планините са около Иерусалим, а Господ е около своя народ от сега и навеки. Планините са около Иерусалим, а Господ е около своя народ от сега и навека, защото Господ няма да остави жезъла на нечестивците върху жребия на праведните, за да не протягат праведниците ръце към беззаконието. Когато Господ връщаше Сионовите пленници, ние като че сънувахме. Тогава остатък ни бяха пълно веселие и езикът ни спение. Тогава между народите се говореше велико ли ще свърши Господ на тях. Ако Господ не съзиде къщата, на празно ще се трудят строителите. Ако Господ не опази града, на празно ще бли стражата. На празно вие ставате рано сред откъсно имете хляба на скръпта, когато Той на своя възлюбен дава сън. Блажен е всеки човек, който се бои под Господа, който ходи по неговите пътища. Много са ме притеснявали още плъдини, нека да каже Израил. Много са ме притеснявали още плъдини, ала не са ме надрили. От дъно шарикът към Тебе, Господи. Господи,
чуй гласа ми, да бъдат ушите ти внимателни към гласа на молбите ми, Господи. Ако ти забелязваш нашите скрити беззакония, кой ще устои, Господи, в тебе е прощата, нека благоговеят пред тебе. Надявам се на Господа, надява се душата ми на Неговото Слово се оплава. Господи, сърцето ми не се е горяло, очите ми не са се високо дигали и аз не съм се занимавал с велики и непостижими за мен работи. Не смирявах ли и не успокоявах ли душата си като дете, отбито от майчини гърди? Душата ми беше в мене като дете от гърди, отбито. Нека да се уповава Израил на Господ от сега и до века. Колко хубаво и колко приятно е, братя, да живеем едно. Той като драгоценен елей върху глава, който се стича по брада, брадата на Аронова, който се стича по краищата на одеждата му, като роса ермонска, която пада на планините Сионски, защото там Господ изрече благоволение живот на веки. Благословете сега Господа всички ръби Господни, които стоите нощите в дома Господен, в дворите на дома на нашия Бог, дигнете ръце към светилището и благословете Господа. Ще те благослови от Сион Господ, който сътвори небето и земята. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и вовеки веков. Амин. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тебе, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тебе, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава тебе. Към Тебе викам, чуди. Господи, возвам глас Тебе.
Oh.
Тетрият е добитък и всичко твое и ще те изхраня там, защото в главата ще има още 5 години. Та да не паднеш в немотия, ти и думът ти и всичко твое. И ето вашите очи и очите на брата ми, Вениамина пишат, че моите уста говорят с вас, а на баща ми кажете за всичката ми слава в Екипет и за всичко, що видяхте, и доведете по-скоро баща ми тук. И хвърли се върху шията на брата си Вениамина и плака, плака и Вениамин на неговата шия и целува всичките си брата и плака, като ги прекръщаше. След това говори с него братята му. Дойде слух до фараоновия дом, че Йосифовите братя пристигнали и драго беше на фараона и на служителите му. Прокине глас четвърти, молихме моя Господи, остав пред себе от Него, верова тем, че постлагор, аз же смирим связано. Молихме моя Господи, ми постав пред себе. Oh.
Thank you.
Зоры
смертних небесних и животворящих страшных Христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй нас, Господи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Вечера сего совершенна, свята, мирна и безгрешна, и спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко ти си освещение на наши тебе славу силае, Отцу и Сину и Святому Духу, ниде и присно и по веки веков. Амин. О имени Господне, Господу помилуй, Господу помилуй. Ти поседа жители жизни, Твоя мудрости и усумелови, изречението и Твоя помилуй, Amen.